две от любимите ми запазени писма на император Юлиан Август. Римски император, живял през 4 век след Христа, наричан в християнството Юлиан Отстъпник, понеже е по душа гръцки философ и се опитва да възстанови за кратко и безуспешно старата религия на езичниците и елините. Тези писма са публикувани на български в малката книжка на Хермес от поредицата антична литература. Доста наброй, но тези две са ми любимите, отнасящи се до погребенията, гробовете, мъртвеците и така нататък. Разпоредба за гробовете и погребенията. Император Юлиан Август до народа. Наглостта се разпростря чак до гробовете на покойниците и до могилите, издигнати в тяхна чест. Макар че нашите предци винаги са считали за светотатство да се вдигне оттам дори един камък, или да се рови земята, или пък да се изтръгват чимове. Но някои отнасят оттам дори паметниците, за да украсят с тях треклините на своите портици. Демек фасадите на къщите си. Нещо от този сорт. Загрижен преди всичко за греха, в който ще изпаднат тези хора, като скверняват светостта на гробовете, аз забранявам да се извършват подобни деяния под страх от наказания, което ще успокоява духа на маните. Малко World of Warcraft alert. Второ, научих, че изнасят покойниците през най-гъстата навалица и по време на най-големия наплив. Нещо, което умърсява очите на хората с гледки, не обещаещи нищо добро. Та може ли един ден, започнат с погребение, да бъде белязан с добри знамения? И как човек ще може да идва в храмовете на боговете? Поради гореспоменатото, тъй като и болката от близките по време на погребалната процесия обича скришното, а и понеже на мъртвите им е безразлично дали ще ги погребват ден или нощен, редно е покойниците да бъдат скрити от погледите на всички хора, за да присъствува на погребението скръпта, а процесията да не прилича на обредно шествие или парад. Което ми напомня за съвременните погребения в северозападните села, понеже аз съм от там. Издадено в деня преди февруарските иди в Антиохия пред 4-то консулство на Юлиан Август и Салустий.